Петък вечер е, от телевизора пак си гърми новинарската емисия по мозъчните вълни. Добре дошли, през екрана каза водещия, с малко новини щял да бъде той говорещия. Започва еврото, как левът ще замести, пита има ли хора на малките протести. После продължава как няма алтернатива, от Бойко и Делян такава е нашата директива. След това да каже и за българската Коледа и механично да премести той погледа. Дарявайте, дарявайте, да има за децата 2 милиона на година, сбъдвали мечтата. Добре дошли в новинарската емисия. Тук сме хора на Борисова комисия. Да сте роби е нашата важна мисия. Наслутете се на мозъчната ремисия. Добре дошли в новинарската емисия. Тук сме хора на Борисова комисия. Да сте роби е нашата важна мисия. Наслутете се на мозъчната ремисия.